И здравейте, приятели! Ето ви тук с този клип ще го снимам само аз, да направя един клип за информация, в който първо ще се извиня, че не бях снимал толкова много време, и второ, че братовчетка ми вече ще участва в последните сигурно към 2-3-4 клипа, и след това няма да може, защото през цялото това време, което ние снимахме, беше у нас на гости и сега се заминава. Не ми се да казвам къде заминава, и просто да кажа, че след това ще снимам аз сам. И само да кажа още на нещо за моето бъдеще на канала ми. Първо мога да снимам клипове на Clash of Clans. Ето, виждате, че в момента отварям така за развлечение и да ми видите, ако искате акаунта. И другото нещо, което ще е съвсем ново, е, че няма вече да... няма да е завинаги, и ще снимам и на двете. Ще снимам и на Android, и на PlayStation ми. Защото имам и... За PlayStation само да ви кажа какви клипове, на какви игри ще снимам. Те са на GTA 5, FIFA 13, FIFA 2008 също мога да снимам, защото я имам. Въпреки че е малко старичка. На GTA 5 предимно онлайн ще снимам. Ето ми, само да кажа, ето ми го селото. Така 6 съм. Не съм чак толкова силен. И това беше всичко, което щях да кажа най-важно. И до другия път, който ще снимаме, другия път вече ще е с моята братовчетка. И това беше всичко. Чао за сега.